Цената на петрола отново тръгна нагоре заради недостиг. Суровината започна да поскъпва в края на борсовия ден в четвъртък и това засили опасенията за дефицит в доставките. Цените на черното злато продължиха своя ход нагоре при водещите световни марки до края на деня в петък. А стресът и опасенията за сериозни липси на количества, макар и в краткосрочна перспектива, идват от усилването на геополитическото напрежение в Близкия изток. Ноемврийските фючерси за сорта Brent на лондонската борса поскъпнаха в петък с 0,34 долара до над 64 за барел. По-рано в четвъртък цената на тези контракти нарасна с още 1%. Котировките на американските WTI за октомври на Нью-Йоркската стокова борса в същото време се вдигнаха до над 58 долара за барел. При търговията в четвъртък те се покачиха до 55. На този фон споровете за това кой автор на атаката продължават, а страните замесени в него са категорични, че напрежението не е само ненамалявано и може да доведе до още по-голяма криза в региона. Саудитска Арабия все пак успокоява, че бързо ще навакса загубите от атаките от 14 септември. Twitter закри хиляди профили заради фалшиви новини. Така социалната мрежа влезе в директна борба с подвеждащата информация в интернет. Сред хилядите изтрити акаунти има и такива разпространявали проправителствена пропаганда. Блокирани са редица акаунти в Обединените арабски емирства, Китай и Испания. По данни на социалната мрежа са закрити и профили, идващи от Хонг-Конг, които целят да посеят раздор между протестиращите там. Подобни зловредни съобщения, свързани с просаудитско съдържание, идващи от Египет и насочени към Катар и Йемен, също са сред заличените. Акаунти, разпространяващи фалшиви новини, са засечени в Еквадор. Изследвания на онлайн експерти показват, че именно в тази социална мрежа фалшивите новини се разпространяват по-бързо и по-надалеч от реалните. Анализ на около 126 000 публикации, споделени от 3 милиона души, показва, че дезинформацията си проправя път скоростно, използвайки ботовете на Twitter. Екип от специалисти по социалните медии в Масачузетския технологичен институт стигна до тези заключения, след като проучи споделянето на хиляди съобщения в социалната мрежа за период от 12 години. Съкращения, но и бонуси за менеджерите в Ryanair. Авиопревозвачът освобождава близо 700 служители, защото има в излишък поне 500 пилоти. Главният изпълнителен директор на нискобюджетната компания Майкъл О'Лири съобщи, че акционерите са одобрили и схема за бонуси, която може да донесе включително лично на него около 100 милиона евро за 5 години. Схемата, която изискват от ръководителя да удвои печалбата на компанията или цената на акциите за 5 години, бе одобрена от над 50% от гласовете на общото събрание. О'Лири отбелязва, че отчита значителен напредък с профсъюзите, но допълва, че авиокомпанията има стотици служители в излишък и те трябва да бъдат освободени. Засегнат може да се окаже и Дъблин, където е централата на авиопревозвача. В компанията работят около 17 000 служители в Европа, а още през юли тя предупреди, че може да освободи 900 от тях. Самият О'Лири ръководи Ryanair през последните 25 години. Сега обаче той ще напусне този пост, за да бъде главен изпълнителен директор на нова групова структура в дружеството, която ще отговаря за 4 самолетни подразделения. Потребителите на Amazon в Съединените американски щати вече могат да плащат и в брой. Гигантът в интернет търговията прави поредна крачка към офлайн пространството, като за първи път позволява на клиентите си зад океана да плащат с пари в брой. А експериментът започва и от най-големият пазар на компанията, именно в Съединените щати. Тази стъпка може да увеличи конкуренцията на Amazon с традиционните магазини и супермаркети, смятат експерти. До сега американците можеха да използват само банкова карта или банкова сметка, за да платят за стоки и услуги в Amazon. Използването на пари в брой беше възможно частично. Потребителят трябваше да закупи подаръчни карти на Amazon или да използва кеш терминал за попълване на онлайн парична сметка. Очаква се и новата система за разплащане Amazon Pay Code, която вече работи в 19 държави, да стартира в Съединените американски щати. По данни на онлайн гиганта, към 2018 година 77% от плащанията в Съединените американски щати са извършени именно онлайн. Huawei Mate 30 и Mate 30 Pro са тук. Според китайския гигант това безспорно са най-добрите му телефони, предлагани до момента. А най-голямата екстра на разработките вероятно е Horizon дисплея.
Mate 30 Pro разполага 6,53-инчов екран, който се спуска от двете страни на телефона под ъгъл от 88 градуса. В него има вграден сензор за пръстов отпечатък и друг за лицево разпознаване. Отворът за слушалки липсва, но Sound on Display технологията елиминира нуждата от него. Предната камера е 32 мегапикселова, снима в портретен режим, прави таймлапс видеа и селфита при гласова команда. Mate 30 е с малко по-голям OLED екран, който обаче не е извит. Селфи камерата му е с 24 мегапиксела. Моделът Pro е снабден с голяма четворна камера с 240 мегапикселови сензора, събрани в кръгъл модул. Основният от тях е с 40 мегапиксела и оптична стабилизация. До него са подредени Time of Flight сензор, 8 мегапикселова камера и втора 40 мегапикселова камера с ултра широк ъгъл. При Mate 30 40 мегапикселова леща отсъства, но има сензор за далечни снимки и широко ъгълно заснемане. Базовите варианти на двата модела са с по 8 ГБ RAM и 128 ГБ памет. Обратното зареждане е подобрено и е три пъти по-бързо, казват от Huawei. И двата телефона ще са налични в общо 4 свята, сребърен, зелен, лав и черен, като ще има и лимитирана серия с гръб от еко кожа в зелено и оранжево. Mate 30 и Mate 30 Pro обаче са лишени от Google Play, Maps, Gmail, YouTube, а Huawei вероятно ще предложат алтернативи на тези програми.